Моите впечатления за устройството на Medicube HR Booster Pro. Това малко бижу събира цели 4 професионални процедури в едно устройство и днес ще ви покажа моята рутина. Започвам на чиста и напълно суха кожа с първия режим AirShot. Това са така наречените електрически игли. Звучи страшно, но всъщност е напълно безболезнено. Технологията прави микроскопични невидими отвори в повърхността на кожата, като целта е да се стегнат порите и да се събуди еластичността. Аз го използвам главно в зоните, в които имам по-разширени пори и несъвършенства. След като сме отворили пътя, нанасям от серума на Medicube с PDRN и веднага превключвам на бустер режима. Тук магията се нарича електропорация или безиглена мезотерапия. Уредът буквално избутва активните съставки от серума в най-дълбоките слоеве на кожата и резултатът е моментален блясък, какъвто просто смазане няма как да постигнете. След това нанасям от бустер гела на марката и преминавам на MC режима, което означава микроток. Този режим е моят личен спасител за зоните, които първи ни предават около очите и назлабиалните гънки. Микротокът работи за фините линии и запълва обема, така че лицето да изглежда по-свежо и отпочинало, а не уморено. И за финален штрих нанасям от капсулирания крем на Medicube и преминавам към Dermoshot режима. Това е електромускулна стимулация. Тук вече усещате как мускулите на лицето ви буквално правят фитнес тренировка, тоникзира ги, боли се с отпускането и буквално извайва контура на лицето и скулите. Впечатленията ми от уреда са, че категорично си заслужава и аз го препоръчвам с 2 ръце, а вие може да го откриете в сайта на Беркер. Чао от мен и до скоро!